Писна ли ти и на теб да не знаеш какво да сготвиш? Вече имам решение. Магията на родопската кухня. А сега ще изненадам любимия с тази рецепта. Пълнени чушки с булгур и бял сос. Нарязваме лука и го запържваме заедно с каймата и овкусяваме с чубрица, червен пипер, сол и кимион. Добавяме и булгура и една чаша вода. Чакаме водата да изври и започваме с пълненето на чушките. Потапяме отвора в брашно и редим в тавата. След това поливаме чушките с олио и сипваме в тавата топла вода и печем на 200 градуса, докато се изпекат чушките. Дойде време и за соса. Разбиваме 4 яйца, добавяме 1 литър мляко, 2 супени лъжици брашно и 3 супени лъжици кисело мляко. Сол на вкус, разбира се. Заливаме и допичаме, докато заливката стегне. И воа! Готови сме! Може да поръчате книгата в линка в описанието.